Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа един страхотен апартамент в Западен парк. Тук може да видите всекидневната. Тук се пренасяме в кухнята. Старо обзавеждане. Отново отваряме, имаме отделна тоалетна и отделна баня. Банята е отделна от тоалетната, но може ли да се съберат или да се сложи втора тоалетна чиния. Това е спалнята. Отделно имате едно малко килерче отстрани на спалнята, но също е възможно да се разшири, да се бутне стената и да се разшири спалнята. Тук имате една ниша в коридора, доста дълбока, можете да държите много неща вътре. И тук отново се връщаме. Сега ще отворя да ви покажа кухнята. Извинявам се, терасата. Да. Доста голяма, някъде около 15 на квадрата е, може би.